Shut up!
сега дарявам 6 година да е живо и здраво и продължаваме с кума срещу камерата, брат. Кума дарява 100, 100, 200, 300, 400, а далеко. Thank you.
ти почва да дарява 100, 200, 300, 400, 500. Втората ще върна. Адам, дико, ти си? Thank you.
Благодарим на танцорите и на танцорките най-вече. Хайде следващия да се дарява. Понеже почва да вали май. И дарява столено семейство Петрови. Да си живи и здрави. Майката е бащата на Дуни Сайбията. Аплодисменти. Хайде следващия. И една ръченица. Бабата пристига, как си казваш, бабо? Генсим, бабо, Генсим, дарява 100, 150, 200 лева дарява баба Генсим. То искаш, бабо? Айде спасибо. Само бакар бабото Алоса. Баба Яйшат Кръпчо, дарява 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100 лева дава и баба. С тебе сте мало. Сума и са баба. Yeah.
قطر بي بي سليمة قطر طول بارين دريوة 10 20 30 40 50 سليمة سوما جي سبابا ستو باشا ستو باشا Thank you.
Devam ediyoruz askımıza. Şimdi ne kadar? 300 devam. 220, 240, 260, 280, 300 devam geliriz. Sağ olsun, var olsun kız kardeşi. Hangi köçe istedin? Yağmur yağmasın. Harika, senden gelsin güzel köçe. Şimdi kadar 300 def, 350, 400 def oluyor. Sağ olsunlar, var olsunlar. Senin kaynanan kamera karşı. Sayalım birer birer, olabilirsin. 10, 20, 30, 40, 50, 60 lira gönderiyor. Sağ olsun, var olsun, ne istediniz? Thank you.
Ще другата хълка ще дойде също се дойде. Кажи, кажи какво да кажа. А сега майката дарява на младежени са пръсти, на дъщеря си също пръсти. Да е живо и здраво. Thank you.
140, 160, 180, 200 ляда, няма бачо, нека да е жив и здрав. И кажи да ги отважава. Да е жив и здрав. Кой му чек искаш, брат? Баба му четирно. И шипка на барабани. Ако може този четвър да ви мазите тук, става ли? От братовчерите, колко са брат? 50, да си жив и здрав, какво желаш брат? Кава зорна. Сега 50, 60, 70, 80. Шипка на барабани. Оригинално шипки!
Ако бяхте дали пари, щяхме да свирим повече. Как се казваш, приятели? Кай камера? Шерифа? Дарева 10, 20, 30, 40. Шипак шипка. А то молива шипка. И пак шипка на бъдава. Пари за това. Ако бяхте дали пари, щахме да играем повече. Как се казваш, брат? Амен! 20-30. Кой живаш, Амен? Тази година ще направим 2-3 милиона на Антонио. Айде, дава година ще направим. Айде следващия момчета. Как се казваш, приятели? Мето. 10, 20, 30. Мето. И шипка. Живи здрав Османа. И пак шипка ли брат? Бузотел, ги чека бузотел. We'll be right back.
Алсу Барусу. И ты шибка на барабане.